сега отиваме в Самоков, където архиерейския наместник на Софийската митрополия отец Петър е в абсолютен разрез с каноните, защото върти, малинко, частен бизнес. Можеш да си представиш? Нека да го видим. Пепел ти на устата. Не, не. Здравейте, скъпи приятели! Научихме, че не един и двама свещеници са отдали сърцето и душата си на частния бизнес. Уставът на Българската православна църква обаче забранява това. Затова сега тръгваме по следите на един такъв свещеник, за когото получихме сигнал, че все по-рядко може да бъде открит в църквата, която трябва да стопанисва, защото се занимава с частния си бизнес. Разбрахме, че архиерейският наместник на Самоков отец Петър е един от свещениците, които смело нарушават устава. Потърсихме го в храма, в който той трябва да служи, но там открихме само пазача. Служба има ли така? Може ли се? Служба има на голем празник тогава. А голем празник скоро няма. Няма. А уж по канон, свещено служение е редно да има поне веднъж седмично. А тук кой служи? Кой свещеник? Отец Петър, най-главният. Къде ли се е дянал отец Петър? Местните хора ни насочиха към офиса на погребална агенция, която всъщност е негова собственост. Днес отчето не е на смяна и попадаме на колежката му. Стои организиран погребение. Една приятелка ми каза, че тук свещеник държи това бюро и организира всичко. Отец Петър, мисля, че. Да. И организира всичко, пело, цялостно погребение, всичко. Добре, а той кога ще е тук? Понеделник, ама понеделник, нека да кажем за към 10:30, че после в архиерейството отиват да дават вещи на свещениците, има работа на дях там. В архиерейското наместничество, защото той е архиерейски наместник. Свещениците, каквито проблеми имат при него, да си кажат, да си говорят и който иска, от него получава свещи. Mm-hmm. Той там е склада с свещи. А той се занимава и с това, да, и е свещеник, да, да, и с бюрото тук. Да. Mm-hmm. Ясно. Колко изчерпателна служителка. Само с няколко думи потвърди, че магазинът е на отец Петър, както и че той е местният архиерей. Тоест този, който най-строго трябва да следи за нарушения, извършени от свещенослужителите в региона. На следващия ден отново потърсихме отец Петър в Самоков. Открихме го не в поверената му църква, а в погребалната му агенция. Вази продавате ли? Вази? Ти вази? Ами не камени, има и ниския пластмасови, които са по... Вие какви вазички имате? Вие не имаме равни вази, там да. Горе-долу едно подобрение на това си най-дизо. Не мога да кажа нищо. Това е единствено, че не зависи какво ще ви трябва. Каквото ви трябва, когато се поръчате. Едно такова можете ли да ми дадете такъв ценоразчет или не? Сега няма как да го дам, но става старо последно, тук като трябва да пиша на него. Може да бъде 100 лева, може да бъде... Зависи какъв ще бъде ковчегата. Нещо по-економично, да не е много скъпо. 130-10-10-30. След като се уверихме, че отец Петър наистина се занимава с частен бизнес, решихме да попитаме и Софийска митрополия, редно ли е това? Българската църква разрешава ли свещениците да се занимават с какъвто и да е вид търговия? Вижте, когато говорим за търговия и завлизам в някакви търговски сдружения, устава на Българската православна църква, Българска патриаршия, ясно изказва, че това не може да стане. А кой трябва да контролира за тези неща? Архиерейските наместници първо съобщават всичко това нещо. Съответно, вече се сезира дали доколко този свещеник може да стане свещеник. Очаквайте! Кое е по-важно за свещеника? Бизнеса му или вярата? Добър ден! Поздрави от господари на ефира! Отец Петър, здравейте! Дойдохме да ви посетим на работното ви място. Това тук работното ви място ли? Може да се каже, че и работно място, защо ли? Уникална държава! И уникален свещник, свещеник, точно така! Вместо да следи да се спазват правилата в епархията му, сам ги нарушава. И то как? Блажиш ли, дядо папе? Блажиш ли ти, малинко? Не съм по-пазно. А? Нищо, може и да станеш. Така се случва, когато те е грижа повече за банковата ти сметка. Но, амин. Очаквайте тези дни искрената и лична изповед на отец Петър пред нашата благочестива репортерка Ева. Изповядала се е сигурно.